Най-големият урок, който аз съм научила, е любовта към работата. Казвам се Таня Земярска и съм част от семейството на моят магазин. Започнах да се занимавам с търговия от 17 годишна, вече 28 години се занимавам само с това. Денят, в който отвори реновирания магазин, е 25 март. Тогава е богоявление и аз исках да го свържа с този празник. Беше много оживено, много хора не поздравиха, всичко беше като в приказка. В бизнеса работим цялото семейство, моя съпруг и моите деца, 2 дъщери, големи дъщери, които работят тук още от мънички. Задълженията се разпределят, всеки каквато длъжност може да направи в момента, да я изпълни, я прави. Аз лично наблягам на нареждането на стоката, зареждането на стоката, асортимента, писане на цени и прочие. Аз по-скоро се занимавам с като цяло продажбите, рекламите на целия магазин, на абсолютно всеки един асортимент. Честно казано, изцяло зареждаме всичките артикули, които виждате тук изложени от Метро. Масово сме се фокусирали на това. Специално отношение имаме към абсолютно всички клиенти. Всеки един човек е много важен за нас. Радваме се, че работим с толкова готини хора. Моят магазин ми дава много стабилност и подкрепа и реклама, което е много важно в днешно време. И има повече клиенти, много повече пазаруват спрямо преди. Брошурата също много ми помага. Много силна подкрепа е това. Да върви добре един магазин, според мен трябва хората да са ведри, усмихнати, позитивни. Абсолютно отношението е най-важното нещо за мен, за да е вървежен и успящ някакъв бизнес, независимо какъв. Най-много харесвам това да съм зад касата, да говоря с хората, да ги посрещна с усмивка, да дойдат, да ми разкажат за деня си, какво ще готвим, всеки да сподели нещо от неговия живот. Крайната цел е човека да дойде и да се тръгне щастлив, че някакво нещо е споделил за себе си и да му помогнем, да му усмихнем деня, така да се каже. Много обичам да чета книги за личностно развитие. Също много обичам да готвя, обожавам да готвя, да зарадвам семейството си и близките си с неща, които аз правя. И да пътувам също, но много малко време остава за това, иначе също ми е любимо хоби. Имало и много моменти, когато ти писва, когато ти идва да се откажеш, когато си на ръба на оцеляване на силите си, но другия ден ставаш като по-силен и по-силен. Просто ти казваш, че няма кой да те замени и ти си човека и трябва да го направиш. Всяко едно ново нещо, мисля, човек трябва да опитва, за да се получат нещата. Ако стоиш на едно място, няма смисъл. Колегите, които се колебаят, да не се колебаят, а да опитват, да продължават и винаги напред с нещо ново предизвикателство, да се предизвикат самите себе си и да го опитат това нещо, да видят, че е успешно. Научете повече за програмата ни на нашия сайт с подкрепата на Метро.